Дойдоха продуктите от Herbalife. С голямо очакване ги чаках и с нетърпение искам да видя какво става вътре. Формула 1 с шоко. Това е любимото ми. Лате. Куки с гишмал. И разбира се, за моята съпруга протеинги Тремикс. Супер. Витамини за жена ми. За по-бързо мислене и концентрация. През целия ден. Витамини, разбира се, и за мен. Чайче с лимон. Чайче с боровинки. Имунобустер за имунната система. Лифтор на Макс за повече издържливост при тренинг. Омега-3 капсули номер 1 в целия свят. Това е за след тренировка, за бързо възстановяване и изграждане на мускули. Разбира се, има нещо и за децата. Протеин чипс. Алоe Vera Max. И още Алоe Vera Max. Алоe Vera Mango. И още Алоe Vera Mango. Тук, разбира се, има още няколко протеина, които са от веган. Това е всичко.